като за сам. Иби, Да. така бе, това го фащам, от тук и си го нося. Оно и влизам вътре, штрак и си го нося. Имам 6 курса до реката. 1, 2, 3, 4, 5 и още един такъв. А помпа е? Помпата е 2 цола, хончика. 2 цола. Да, И инжектора храни ли? да. Добре. Колко напори дават? Да знам, тя с напор е нохлюв. Нищо, че ти после ли го слага или така си? Фабрична. Що некъде трябва да пише да колко е Фабрична. напор? Аз заради това те питам Гледай. да видя, защото и аз имам тройка, но се гласа на 4. И дали ще мога да го нагласа да заработи с моята помпа. Затова така те питам. Тук ще го прочетем. Топа не го пише. Го пише някакви други работи. Всичко му майче. Обикновено имат табелка колко дебит и колко напор имат. Имата на охлева е допълнителен. Тъй, че... А затова те питам оригинално, нали? Оригинална е, но охлева е допълнителен. И то е оригинално. Не се продава така. То. Има го. Събирано. Има го, но е събирано. В принцип. Да. Но е събирано фабрично, разбираш? Няма значение. Аз Да. идеята е да... Не съм се интересувал напора. То си е фабрично. Това с инжектора, разбираш? Ага. И параметрите на дравата съм ги спазил като размери. Него е... его. Захранването, една дюза, това колко? Върви към 20. Дупката. Долу. Не знам. Не знаеш. Не. Трябва да сложиш някое друго железо, докато спре и че разбереме. Добре. Защото... Това е много хитро измислено. Вземи хоботчето само да го видиш. Тия пини си тук. Не. А кое е това? Опа! А не дърпа ли въздух? Не. Тук кляпче бе да мъдеш. Няма да кляпче. Ма трябва да е под водата. Няма проблем. Над водата не тегли въздух. Па нищо не тегли. Бахи мек. Това да е едно измисъл. Не знам как. Защото изглежда лабаво. Нали, ще от тук ако тегли въздух, че е баба вакуума много. Нищо не е баба. Ще видиш от... Добре. Измислено. Хитро измислено. Не бе, да. Аз ми е... Тия хора знаят какво правят, деца го измислят. Да мога да откраднеме, какво му откраднеме. Да. Я виж инжектор, че там, дето се слага това, дигни. Кое? Дигни инжектор. Това е... Виж как се го направи вътре. Да. С гумичка. С гумичка. И като пристегнеш... Те има сега се продават едни такива бързи връзки. Подобни. Не са баш същите, ама с едни две крилца. Виж маркуча. Иди му виж единия край на маркуча, е там, металния край. Какво има? Дръпни, завърти го. Да, това е там да влиза. Да. Бърза връзка. Утре ще те гледам. Утре ще те гледам. Тук става апартамент. И ти тук да си спиш вътре? Не, в колата. Колата? В колата е тук така, так. Хвърлям възглавничката е. И аз се изкривих тук малко. Ама не. Къде? Има хондата. Студено е навънка, иначе носим си легло, обаче събаля към 5 часа става. Вчера не беше толкова студено, събаля обаче беше. Вчера беше по-топло, към 5 часа някъде чак се оживах, нали така как се бех тропосал. Иначе на дитаната съм си направил подобно. Махам предната седалка, задната я нема и на нивото на багажника съм си направил едно такова дървено широко с крачета. И го турам на местото на предната седалка и на задната и става дълго. Аз тази за първи път сега излизам с нея. Тази съм я взел преди 20 на дни тази кола. Да не те запарва. Не, след това си спъва, това е мекичко. Да бе, ма и не те запарва, защото е не, да. Екстра. Идеално. Направил си го как трябва. Пробвах с тия надуваемите, му държи студено, човек. Надуваемо бях взел. Трябва да се има някакви условия сега. Елементарни трябва да има. Ние нищо, че сме малко такива роминзоновци, но малко поне. Да. И... Малко от малко. Само дърва трябва да намерим от някъде.
Дръва, да. Сега ще вземем брадва, имам купа Да резачка. си имам резачка, да. Еми дай, че резнеме нека. Имам тя. Ох, чакай да видя. Сухо, зелено. Малко ми това? беше... Какво? Абе, изхабило се нещо това. Веригата. Да. Я ще да взимам и аз резачка и забравих. Има някакво бензинче. Те ще вземат. Кой? Некой. Кой до? Те ще има малко, така за... Малко има зарязано. Да видим къде да резнеме некоя. Ще такова, да. Еми, тук има тук. То един има, то. Наследство. Няма стигне.